ходовете на нашата гимназия са много. През класните стаи, в продължение на цял век, са преминали хиляди ученици, които се реализират в различни области на живота. Те са нашата визитна картичка. Здравейте! Знам, че българите обичат своята история и своите традиции, а аз самата знам, че имам много с какво да се гордеете, българите, и се радвам изключително много, че съм тук, за да споделя тази важна годишнина с всички вас и с езикова гимназия Христо Ботев. I salute you for your commitment. For your commitment to all the teachers out there, all the administrators, for your commitment to academic excellence, and I wish you another 100 years of success. Приветствам ви всички вас, всички учители, всички представители на административното тяло на гимназията, за вашите стремежи и първата учителка от групата пристигнали от който се намира, се казва Джанис Хенфилд. Уважаема госпожо директор на езикова гимназия Христо Ботев, на нашата и на моята гимназия. Ваше предусходителство, посланник на Съединените американски щати, госпожа Хелен Мустафа, и позволете да допълни и приятел на Кърджали. Чувате ли? Те пеят с душата на България.